Защо мъжките изисквания са стандарти, а женските алчност? Мъжът казва: искам да е финна, красива, млада и да готви. Обществото. Естествено, човекът знае какво иска. Но когато една жена каже: искам мъжът до мен да е амбициозен, финансово стабилен и щедър. Бум! Изведнъж си златотърсачка. И двата пола търсят стойност в партньора си. Разликата е, че обществото е нормализирало това, което искат мъжете, но буквално разпъва на кръст жените за техните критерии. Същите тези мъже, които казват: искам момиче, което да ме обича и без пукната стотинка, не биха излизали с абсолютно всяка жена, която ги харесва. Ако не е техният тип или не им е достатъчно привлекателна, просто ще я подминат. Тогава защо неговото е вкус, а твоето е материалистка? Това е дефиницията за двоен стандарт. Спри да се оправдаваш заради хора, които не са на нивото ти. Стандартите ти не са високи, те просто са непосилни за тях. Методът Аура.